Здравей отново и на 27 януари, за да кажем честит рожден ден на всички мои приятели, които празнуват днес. И да има разказ за техният основен рожден ден камък, който е Pietersite. Кораво камъче, твърдост като кварц, намерен е през 62 година от един представител на семейство Питърс, който го кръстил на друг представител на семейство Питърс. За хората, които са слушали повече от тези разкази за камъни, кристали, минерали, знаят, че аз имам много любими камъчета. Е, това е едно от тях. Не само защото има прекрасни сини оттенъци, а защото е много, много специално. Освен всичко до вас имам една категория камъчета за себе си, които са тези, които се намират само на едно място в света. Е, по някое време и в Китай са намерили малко от тези камъчета, ама за кратко са го използвали. Pietersite е известен още като орлово око или камък на бурята. Едно камъче, което може да се похвали с впечатляваща цветова гама. Както вече споменах, синьо, златно, кафяво, оранжево, охра, сиво. Не на последно място с специални лечебни свойства. И може би не случайно този камък носи названието ключ. Ключ към Божественото царство. Като става дума за синия му цвят, от друга страна това е и най-редкия, респективно и с най-висока цена, цвят на камъче. Споменах, че сравнително здраво камъче, и то не на последно място се основава на това, че този Pietersite е разновидност на халцедон, в който са амфиболови материали. Натрий, калци, магнезий, желязо, алуминий, като тези влакнисти минерали предизвикват ефект на раздвижване вътре на цветове и на форми, които се намират в непрекъснато движение едно към друго, завихрени и прочие визии. Разбира се, и червеното е сравнително рядък цвят за това камъче. Духовното значение на Pietersite е камък на истината и е перфектен кристал за използване по време на духовна и психическа дейност. В много от разказите за кристали, камъни и минерали става дума за ключови думи, които аз съм си въвел. Една от тях е да опознаеш себе си, самоопознаване. Тук има един Pietersite, който противодейства на самоизмамата, като по този начин ти помага да осъзнаеш собствените си личностни черти. Респективно и всичко, което би могло да ти попречи да реализираш пълния си потенциал в този живот. Много мощен помощник за лечение на взаимоотношения между хора. Това означава, че с негова помощ ти би могъл, ако се налага, да изграждаш наново, ако си срутил някой мост. Един много ценен помощник за развитие на емпатия, състрадание, разбиране. Много полезен за развитие на духовни вярвания, които могат да те напъстват по време на твоето развитие през този живот. Носи мир и ред там, където преди това те не са съществували. Премахва объркване и безпокойство. Когато се използва за медитация, може да показва много и фантастични неща. Това, което е много интересно за Pietersite, че той ти помага да овладееш динамичните ситуации. И в този динамичен ход, а дори може да се каже и хаотичен, ти да създадеш вътре свой собствен ред. Като помага да откъртиш различни упорити блокажи и да активираш по-добре изчистването си. Преди всичко има един доста добър заземяващ помощник, когато предприемаш духовни стъпки и разбира се, ти помага да ходиш в посока да развиваш своите интуитивни умения, като активираш третото си око. Един много вдъхновяващ помощник, който подобрява сетивния дар на ясновидството или психическото прозрение. Една от добрите ползи на Pietersite е, че свързва ежедневието с духовното, като ти напомня, че преди всичко ти си едно духовно същество на едно човешко пътешествие. И тук има нещо много интересно като свойство на този помощник, е, че ще може да те заземи, но това, което казваме за заземяване, се използва за прикрепване към земята, но тук той ще те прикрепи към етерното тяло. Един много
богат помощник, който ще те насърчава на смелост и държливост, да развиваш своето самочувствие. Разбира се, най-ценното качество на самочувствието, което е с покритие. Ще ти помогне да повишаваш своя чар и привлекателност. Ще ти съдейства за кариерно израстване, за да може да се разкриват твоите таланти, да придобиваш нови умения. И ще ти съдейства да направиш правилния избор. Това, което е много важно за кристалите и минералите, което тук Пиетерзит много ясно казва и показва, е, че ти, като използваш ни кристали и минерали, твои помощници, трябва да се грижи за тях. Грижата за един кристал и минерал може да е в много и различни аспекти, но преди всичко грижата се изразява в това да го пазиш от претоварване, от похабяване, от унищожаване в духовен и в физически план. Има много материали за това как да се грижиш за твоите камъчета, но това, което е по-важно, е ти да познаваш твоя помощник и въз основа на това твое познание, тази твоя грамотност, ти да знаеш какво той би могъл да понесе като третиране, от какво трябва да го пазиш респективно, от какво, ако се налага, трябва да предпазваш себе си в контекста на употреба на този помощник, защото някои са безопасни за употреба, като повечето халцедонови, кварцови кристали, минерали. Други обаче, като галена или стибнит, та дори халкопирит, могат да бъдат отровни за човешкия организъм, дори да не е в краткосрочен, но в дългосрочен аспект, както и малахит, примерно, когато се обработва, та дори когато се обработва кварц, ако не използваш достатъчно добри предпазни средства и се надишеш с този прахоляк, ти неминуемо вредиш на своето здраве. А един от основните маркери за това колко си здрав енергийно и ментално и физически е как се грижиш за своето здраве. Тук обаче ставаше дума за това как се грижиш за твоите помощници. И много често, ако се разсееш и не презаредиш и не почистиш твоите помощници, те могат да почнат да променят своя цвят, да губят блясък, дори може да се напукат, някои могат да се пръснат, други просто натежават. И това е нещо, което, разбира се, не е добре да се допуска, но понякога не е особено късно и това камъче може да се спаси. Понякога обаче е много трудно да се спаси, особено ако се е взривил, както аз имах две такива. Въпреки че едното беше високо вибрационно камъче, бяло, другото беше един цитрин, но очевидно не бяха издържали. И физически те бяха счупени. Разбира се, аз след това домбарита го вградих в един накит и той служи на един човек в момента. Но грижата за твоите камъни, кристали, минерали, твои помощници е много важен елемент от вашето общуване. Тук има един много смел помощник. Пиетерзит е едно много смело камъче, което ще ти помогне да си позволиш да приемеш предизвикателство в всяка една непозната област. Ще ти помогне да грабнеш нови възможности за развитие и просперитет. Затова използвай го, когато искаш да избягаш от рутината на ежедневието и наистина е препоръчително да го ползваш, когато искаш да имаш смелост да се предизвикаш за нови неща, за да можеш да облечиш несигурност, безпокойство или нещо, което би могло да те кара да се замислиш прекалено много. Пиетерзитът е камък за духовно активиране. Помага ти да намериш нови посоки, да продължиш напред, когато пътя се чувства блокиран или когато не можеш да го откриеш веднага този твой път. Един много силен активатор на система от енергийни центрове в теб, за да можеш да си здраво заземен в един много широк спектър от електромагнитна енергия за увеличаване на количеството светлина в твоето енергийно поле и в твоето тяло. От друга страна, пиетерзитът е помощник с много висока вибрация, която ще ти помага да влизаш в контакт по-лесно с твоите духовни водители и пазители. Пиетерзит е помощник, който създава предпоставки в твоето енергийно поле, където да растат любов, радост,
щастие, хармония. Той е особено умел да внесе тези качества в живота ти. Ако по някакъв начин ти си успял да ги затулиш. Една кардинална ключова дума, която става дума за тези разкази за кристали, минерали, трансформация, промяна. Разбира се, за всеки човек може да се направи анализ точно какво трансформира и какво променя. Там някъде в основата си обаче става дума, поне според мен, за това ти да изчистиш себе си, да покажеш себе си такъв какъвто си планиран да бъдеш полезен на общото благо тук на тази земя, независимо как образование, възпитание, общество и кой знае още какво са се опитали да потулят тази светлина. И ако трансформацията е да изчистиш себе си от този свят, за да блеснеш такъв какъвто си, то тук имаме един помощник, който да направи тази трансформация и да използва пълния и потенциал. И то да преобрази живота ти в бързи темпове, които някои хора могат да сметнат като темпове даже за неудобни. За да не бъдат толкова бързи и неудобни темповете на промяна, въпреки че някои хора може да искат точно това, може да се използват камъчета като лабрадорит, ясписи, арагонит, за да може да се направи този преход между различни области и идеи малко по-удобен и малко по-лесен за асимилиране и съобразяване. Разбира се, може да се използва и модавит, стига да те е избрал, защото той е много акцентиран върху сърцето и ще ти помага да защитиш този жизнено важен орган по време на тези времена на промяна. Един много полезен помощник, когато става дума за енергизиране и почистване на енергийните меридиани на твоето тяло, за да може да се активира системата от енергийни центрове и там енергията тече по-безпрепятствено и по-бързо и по-много. Като следствие от това ще имаш по-голяма яснота на мисълта си, за да може това да ти е в полза, когато учиш, за да можеш по-добре да обработваш и да разбираш информацията, с която работиш. Питерзит увеличава умствената активност, активира твоите умствени способности от гледна точка на телепатия, за да можеш да направиш връзки с по-високо разбиране. Това ще ти помага, особено когато изучаваш теми, които могат да не са, да кажем, биология и география, някаква езотерична информация. Питерзит също помага за да се утвърди усещането за ентусиазъм и за енергичност и по този начин да поддържаш по-стабилно своя курс по избрания път. Както вече споменах, другото му име е камък на истината, защото той ти помага да се разкрият фалшиви вярвания и концепции, като ти позволява да видиш много ясно неща, без заблуди, без илюзии, като разбира се, ги отстраниш да не ти пречат. Много лечебен и полезен, когато става дума за преживявания емоции, защото именно с негова помощ, с помощта на Питерзит, ти ще можеш да обработиш правилно тези преживявания, които имаш в момента, за да не ги превърнеш в негативни и те да се утвърдят като травми и да се вкарат в твоето подсъзнание. Хвърля светлина върху потиснати чувства и емоции ти помага да прекъснеш този вътрешен конфликт. Освобождавате от, да кажем, не особено верни вярвания, някакви заключения, обещания, които могат да те отклонят от вече избрания от тебе път. При всички случаи, помощник, който вдъхва самочувствие, смелост, упоритост, емоционално осъзнаване, като той ще настоява да се отнасяш към себе си и към другите с доброта и достоинство. Отново, каквото и да се случва в момента, в който го направиш в себе си по перфектния начин, то ще се изрази в света по перфектен начин. Защото е казано, обичай ближния като себе си. Затова е нужно ти първо да изградиш любов към себе си, за да можеш да обичаш ближните си. Освен всичко друго, ако се случи, че попаднеш в ситуация, в която си малко по-остър, и груп. Ето тук ще имаш един
омекотител, когато си инатлив или зловен. Да обработиш тази информация, това впечатление, да изясниш своята визия по въпроса, да разшириш хоризонта и правилно да разчетеш това, което е написано там, за да можеш да го ползваш правилно. Стана дума за това, че той ни помага да се активира нашето въображение. Освен това обаче, той е достатъчно стимулиращ, след като това въображение е активирано, то да бъде подтикнато към действие. И от тук нататък много бързичко да се изчислят вероятностите, да се разбере разликата между причинни следствени връзки, съвпадения и колкото повече наблюдаваш, толкова повече ще виждаш отговори на въпросите, които изпращаш към твоите духовни водители. Това, което е много ценно, което може да се получи като помощ от този помощник инструмент е, че той преди всичко е много коректен във взаимоотношенията си и няма да ти позволи да влезеш в самозаблуда. От друга страна, когато има недоразумение или проблем във връзка с друг човек, ще ти помогне да търсиш и да намериш и да поемеш своята отговорност в тези взаимоотношения или нещо, което е свързано с твое действие по този въпрос. Независимо дали е добро или лошо. Тук има един много полезен помощник, когато става дума за хора или животни, които са по-страхливи и плашливи във връзка с природни стихии. И примерно по време на буря, едно такова камъче може да бъде от помощ в дадена ситуация. Винаги, когато имаш нужда да се активираш и да се отключиш и да търсиш начин да се действа, ето тук имаш един отличен съюзник, за да се премахват всякакви блокажи и за да се търси напредък. Стана ясно, че тук илюзии и разни врелини кипели няма да виреят особено дълго. И ако някой се опитва да ти налага някакви вярвания и разбирания и обославяния, това няма да се случи. Именно по този начин, отново, Питерзит ти помага да изчистваш и да вървиш в трансформация на себе си. Като не позволяваш на всеки да ти казва неговите истини. Има много енергийни центрове, които са много добре и активно повлияни от Питерзит. Това е и сакралната, и слънчевия сплит, и третото око. И мое разбиране е, че когато един кристален минерал действа на няколко енергийни центъра, той със сигурност действа и на другите, макар и не директно. Не случайно, като се направи анализ на това, коя е талисманната енергия на това камъче, се установява, че тук имаме енергия на търсене и на трансформиране. Търсещите талисмани подравняват енергията на нас и на нашия помощник, за да може да се намери път към нови хоризонти и нови способности. Докато трансформиращите засилват нашите усилия за промяна на нашата ситуация, нашата перспектива, нашите взаимоотношения, нашето здраве. Дори когато нещата са си добре, да станат още по-добре. Когато искаш по-добре и по-бързо и по-лесно да разшифроваш, да разпознаеш дадената ситуация и истината в дадената ситуация, комбинираш питерзит с порпорит. Разбира се, това камъче може да се сдвои много успешно с удалит, липидолит, с лапис. Вече споменахме някои други камъчета, с които може да се комбинира. В това число и амазонит, и стибнит, и рутилиран кварц. Предвид енергийните центрове, в които този помощник е активен, може да се комбинира с всички кристали и минерали, които са по подразбиране на светлинния лъч, отговарящи за тези центрове. Аз, разбира се, си имам свои камъчета, които са ми любими. И моето разбиране за комбиниране на кристали и минерали е в посока именно на това какво искам да се постигне като цел. И наобщо казано казах, сега ще направя едно шаманско талисманче, в което един от камъните беше питерзит, именно с сини оттенъци. Така че важно е какво искаш и когато знаеш какво искаш, го получаваш. Разбира се, можем да си говорим още много дълго за това прекрасно камъче и за неговите ползи за нас. Но днес, на 27 януари,
След като се запознахме с Pietersite, мога да кажем здраве на всички, които празнуват и до нови срещи.